това е една доста така лесна стратегия, дори за начинаещи, която не присъстват много сложни концепции вътре и може точно да се използва за пасване на акаунти. Буквално излиза за 2 кендала и за сега сме буквално за една седмица вече 6R, 3 печеливши сделки и един ден без сделка, което както виждате за момента е изключително добре за изцяло механична стратегия, която работи на почти всички кондиции на пазара, освен когато сме в някакъв рейндж. Може да си позволите за някоя сделка да рискувате 2% примерно, като по този начин с една-две успешни сделки вече акаунта може да бъде паснат. Реално ти като си в drawdown, почваш да си мислиш, че този акаунт, за да го паснеш, вече трябва да му направиш не 10, ами примерно 15% или 18% да кажем, което наистина е така, но това не означава, че акаунта е загубен. Кой е мутър в Дубай? Добре, супер! Здравейте и добре дошли в Pipex Trading Podcast Trading. Подкаст. Виж, как да снимам с този човек? Здравейте и добре дошли в Pipex Podcast. Аз съм Ясен. Аз съм Чавдар. Този епизод решихме да направим за една тема, която доста от вас най-вероятно ви засяга. Именно как да минавате проб акаунти възможно най-оптимално, като ще обсъдим и различни стратегии за риск менеджмент, като едната от които засяга когато акаунта е в drawdown, другата когато вече имал направен профит. Да, т.е. в drawdown ще рече, когато акаунта ви е на минус, какво да правите, как да си контролирате риска, или когато е на печалба, дали може да повишите риска, да го намаляте или да седи на същия риск, така че това ще обсъдим в този епизод, тъй като проб компаниите за много хора са нещо изцяло ново и нямат много идея, повечето хора как да реално да менеджират самия риск, колко могат да рискуват и реално имаш позволен само 10% от акаунта, който може да загубиш, затова е най-важното нещо, това да си менеджираш самия риск. Също е доста важно, преди да закупите какъвто и да е чалендж и проб акаунт, да се запознаете хубаво с правилата на проб компанията, тъй като там не правят компромиси, дори с няколко долара да сте превишили някое правило или дроудауна, няма никакво значение, със сигурност ще го фейлнете. Абсолютно да, като за проб компании ние винаги сме препоръчвали, най-вече за CFD проб компании, FTMO и за FutureC Apex, като може да видите в описанието линкове за FTMO и за Apex. Да, главно за това ще си говорим днес. Също ще добавим и стратегия, която може да използвате, за да си пасвате акаунтите, която работи доста добре на сегашните пазари, която ще видите по-късно в епизода, така че сега ще започнем с това как да си менеджираме самия риск, като използваме проб компании. Ще започнем, предлагам от как се менеджира проб акаунт в drawdown и какви са превентивните мерки, за да се излезем от този drawdown. Като това е така ситуация, в която със сигурност всеки един е попадал и ще попада, в смисъл неизбежно е. И най-важното в такива случаи е, ако вече самия акаунт достигне лимита от 10%, които могат да се фейлне акаунта, да се намали самия риск, поне докато не се направи някакъв профит, с който може да си позволите вече да използвате нормален риск, с който да възвърнете drawdown. Да, и реално нека започнем с това, че когато си вземете един акаунт, най-така оптимално е да започнете с 1% риск, за по-сейф, да си по-сигурен в самия риск, като може да си и малко по-консервативен, може да ползваш по-малък риск или ако си по-рисков играч, може да ползваш и 2% и 3%, все пак това е проб акаунт и не плащате чак такава голяма такса за самия акаунт. Може да изглежда сякаш имате 100к акаунт, но реално сте платили $500 за самия акаунт. Като започваш един такъв акаунт, пак казвам, ние препоръчваме 1% риск на сделка, като стигнеш вече, да кажем, направо си 5 поредни загуби и си на минус 5% drawdown, тогава наистина е препоръчително да се намали самия риск, като може да се намали на половина и използваш 0,5% риск. Тоест това ще рече, че трябва да се провалиш на 20 сделки подред, за да фейлнеш един акаунт, което ако се случи, значи стратегията нещо куца. Доста важно при проб акаунтите, пак казвам да запознаете с правилата, защото освен тия 10%, в повечето проб компании има daily drawdown, в случая на Apex има и трейлинг.
реално ако искате да се запознаете малко повече с правилата, може да гледате и епизода, който е за проб компаниите в канала ни. Но тези правила трябва много прецизно да се спазват, за да може да сте сигурни, че ги изпълнявате правилно и че самия акаунт няма да го фалирате. Тъй като проб акаунтите са една хубава възможност с малка инвестиция да успеете да направите добри профити. Абсолютно, да. Дори да сте начинаещ и те първа да се учите, ще ви излезе доста по-ефтино да се учите на проб акаунт, отколкото на личен акаунт. Тъй като винаги може да почнете с 10к акаунт, който ви струва 90 евро в FTMO. И като цяло е добра алтернатива да се използва дори за начинаещи да се учат на него. Като да, много е важно да си прочетете на всяка една компания, нищо, че ние ви казваме какви са правилата. Важно е да си прочетете все пак самите правила от сайта им, както и на Apex, така и на FTMO. Главно защото Apex имат доста правила, които ако тръгнем да ги изброяваме всичките, епизода ще стане 2 часа, защото наистина са доста. Докато в FTMO е малко по-просто, но е хубаво да си ги прочетете самите правила. Да. Вече преминахме като цяло малко през самия риск менеджмент, когато акаунта е в drawdown. Само да продължим с това как да търгувате акаунта, след като вече има реализирани печалби. Тъй като тогава вече сте направили някаква печалба, която можете да си позволите да рискувате повече, тъй като ви се оголемява позволената загуба, когато сте направили профити. И за да спестите време от пасване, можете да увеличите самия риск, без да променяте стратегията. Може примерно на сделка да пускате, вече като имате да кажем 3-4% плюс на акаунта, може да си позволите за някоя сделка да рискувате 2% примерно. Като по този начин с една-две успешни сделки вече акаунта може да бъде паснат. Като при повечето чалендж фази на акаунтите няма толкова правила за колко бързо трябва да паснеш един акаунт. Примерно в FTMO има минимум трейдинг дни, но това не означава, че с една сделка не мога да направите всичкия профит, просто през останалите 6 дена, примерно, трябва да пускате с много малко лотове, да кажем с 0,01, колкото просто самата проб компания да види, че да го бори за трейдинг ден. Да, като цяло можете и с една сделка да паснете акаунта, после просто да пускате, за да се борят самите дни. Както нали, ти каза, трябва да направиш поне 4 трейдинг дена. Докато нали, в Apex, примерно, в повечето случаи можеш да паснеш акаунта и само с една сделка, което също е голям плюс. Там също имаш и една фаза. Тоест имаш един профит таргет, имаш и трейлинг дроудаунът ти. Като цяло един 50k акаунт в Apex може да се пасне съвсем спокойно с една сделка и на следващия ден вече да си доплатиш за funded акаунт. И да, това, което ти го каза, когато нали си на печалба на самия акаунт, можеш да дигнеш съвсем спокойно риска, тъй като ти вече си изградил някакъв буфер и самият ти 10% drawdown става вече по-голям. И кажем, че си направил 5% профит, ти реално ще имаш 15% загуба, за да фейлнеш акаунта, няма да имаш 10%. И съвсем спокойно може да сдигне риска в такъв случай, по-бързо може да паснеш акаунта и да, не пречи просто. Също, според мен е добре да кажем, по принцип при всеки нов акаунт си е нещо като ритуал, че първата сделка е губеща в повечето случаи. Да. Това не знам как се случва, но не съм имал, може би, скоро акаунт, който първата му сделка да не е била някаква загуба. Да. Така е, да. Но като цяло, ако започнеш и акаунта с първа сделка на плюс, това също си е нали, много добре така психически, тъй като знаеш, че започваш акаунта нали, на добре, може да си дигнеш така и риска още с втората сделка. Но да, както казваме, просто първата сделка почти винаги започва на минус, което не трябва да ви притеснява. Реално много хора си мислят, че когато акаунта влезе в drawdown, вече е заминал. В смисъл, дори да видят 2-3-4% drawdown, си казват, нали, този акаунт вече замина, ще правя някакви глупости на него. И се отказват. Да, буквално се отказват. Има супер много стратегии, които ти позволяват да оправиш този drawdown и пак да си изкараш акаунта. Абсолютно. Ние всички сме били на някакви акаунти в drawdown и то в случаи сме били на голям drawdown, като сме излизали от това и не е невъзможно. Точно за това говорим, че си има стратегии, които ти позволяват нали, от голям drawdown, като намалиш риска да направиш някаква печалба, докато един вид извадиш акаунта от калта и вече мога да си позволиш да го търгуваш нормално. Абсолютно и реално като направиш това нещо да извадиш самия акаунт от drawdown, така в бъдеще знаеш, че когато акаунтът ти влезне в drawdown, което е неизбежно, ще можеш пак да го направиш, защото и преди си го правил.
Тоест, да кажем, че сега акаунтът влиза в 5% drawdown или ако не и повече и след това го извадите, вече като сте funded, пак е възможно да се случи. Пак може да влезе drawdown, но тогава ще знаете просто, че и преди сте го правили и няма са толкова притеснени, че сте в drawdown. Просто си продължавате по същия начин, менеджирате си самия риск и се доверявате реално на стратегията и на времето. Психологически това, което по принцип мога да попречи е, че реално ти като си в drawdown, почваш да си мислиш, че този акаунт, за да го паснеш, вече трябва да му направиш не 10, ами примерно 15% или 18% да кажем. Което наистина е така, но това не означава, че акаунтът е загубен. Не означава, че е невъзможно да се направят тия проценти. По принцип тия 10% са доста хубав таргет за един акаунт, дори на месечна база. Но това не означава, че с хубав риск менеджмент и с добре подбрана стратегия не могат да се направят и повече и да се изкара самия акаунт от drawdown. Така че не се отказвайте като влезнете в някакъв drawdown. Буквално от всяко едно положение може да се излезне и го приемете, че това е някакъв опит. Вместо да се отказвате и да почнете да правите глупости на акаунта, го приемете като възможност да се научите как да излизате от трудни ситуации. Защото в трейдинга винаги ще има някакви непредвидими ситуации, дали това ще са някакви лоши кондиции на пазара или лошо психическо положение. Това са неща, през които всеки един трябва да се научи да преминава. Няма как да не се сблъскате и е една добра възможност да докажете на себе си, че реално с добра дисциплина, добре изградена стратегия и риск менеджмент от всеки drawdown по принцип може да се излезне. Да, така е и също нещо друго да кажем, което е изключително важно е да не се фокусирате просто над самия профит, тъй като все пак преди да спасне акаунта, то е демо акаунт. То няма как да направите пари от него. Така че не се фокусирате толкова над самия профит, над самите цифри, ами се фокусирате просто над качеството на сделките и това дали реално си спазвате всички правила, които имате, дали се чувствате добре психически, а не толкова това на какъв drawdown, на какъв профит е. Главно това не трябва да ви интересува, защото вие реално може да имате 100k акаунт, който всъщност сте дали $500 за него и нямате наистина $100,000. Така че фокуса не трябва да ви е над парите просто, трябва да се фокусирате над самия трейдинг. Равно един вид като някаква игра може да си го представите, нямам преди да го приемате несериозно, но в случая важното, което трябва да направите е да изпълните някакви таргети, което са процентите и не трябва да ви интересуват точно както ти каза самите суми, защото те първо, че не са реални, второ, че няма възможност от демо акаунт да изкараш някакви пари. И единствено мога да ви попречи това, че в главата ви се върти, примерно днеска съм изгубил $2,000. Не си изгубил $2,000, защото акаунта струва $500 и каквото да стане, няма как да изгубиш $2,000 от този акаунт. Абсолютно, те затова така и са го направили, за да психически си мислиш, че си загубил доста пари. Иначе можеха да го направят примерно 100k акаунта, той има 10 000 drawdown, можеха да го направят да е 10k акаунт. Но психически ще да е много по-лесно да имаш 10k акаунт, колкото 100 000 акаунт. Така че да, в смисъл това със сигурност са го направили да е срещу хората. Да. Като повечето хора са обвързани супер много с парите. Така че... Да, това е важно допълнение, че цяло всяка една проб компания е направена да работи срещу хората. Реално те печелят от губещите хора и по всяка една възможност, която може да има за да ви прецака, са я сложили със сигурност. Да, като цяло ние сме говорили с проб компании и знаем, че те повечето реално даже нямат отдел от трейдъри, но имат страшно много хора, които занимават с такива психически фактори на трейдинга, да го направят колкото се може по-трудно психически на трейдъра да си пасне акаунта. Даже като бяхме в Дубай, понеже бяха записали като проб компания или като нещо такова, бяха изпращали имейли точно компании, които се занимават с оптимизиране на правилата, за да може повече трейдери да губят. Абсолютно, да. Реално това е целият бизнес на проб компанията. Да, това беше много интересно. Тогава мисля, че ни пращаха имейл, защото те си мислиха, че сме проб компания. Пращаха ни имейл за това дали искаме, какво беше на месец, да се дигнем с 2-3 милиона печалбите. С някаква консултация, която един вид ще ни даде нови идеи за правила, които да направят по-трудно пасването. Да. Така че главно проб компаниите се опитват да го правят колкото се може по-сложно за вас, да паснете един акаунт. То затова и толкова малък процент от хората успяват да го направят. Така че
Да, просто е важно да си спазвате риска, да не гледате толкова парите, да се фокусирате над самите сделки, като ще кажем, нали, сега ще покажем и една стратегия, която може да използвате, която е изцяло в смисъл, главно е механична стратегия, просто гледате нещо съвсем лесно, което всеки начинаещ може да го направи и като си спазвате риск менеджмент и не сте толкова свързани с самия акаунт, нали, емоционално, можете съвсем спокойно да си паснете акаунта. И да, сега реално след малко ще ви покажем каква е стратегията и като използвате нашият план за риск менеджмент, можете да си минете такъв чалендж, да стигнете и до funded фаза, може и payout да си изкарвате от това, пак казвам, зависи от самите вас. Да, и дори да влезнете в Drawdown, пак по същия начин с риск менеджмента, който е за Drawdown, може да изкарате самия акаунт. Да. Като цяло стратегията, както ти каза, е доста лесна, чисто механична, няма много фактори, които играят роля в нея. Хубаво е кондициите на пазара да са добри, като след малко ще покажем примери. Мисля, че за последните месеци има доста хубава успеваемост, Да. така че мога направо да се преместиме към графиката. В момента сме на графиката и ще ви представим стратегията, за която говорихме по-рано. Тя се състои от много малко елементи, чисто техническа е, няма особено много фактори, които да играят роля. Реално това е ICT стратегия, като се казва First Presented Gap, който реално се изчаква самия Market Open на Нью Йорк в 9:30 Нью Йорк време, да създаде гап, който реално дава посока на някакво движение. Да, и като цяло технически просто трябва да знаете какво е Fair Value Gap и как се образува. Тази стратегия реално ми беше напомнена от член от нашата академия, като ние, разбира се, с всеки член от академията работим персонално по изграждане на лична стратегия, която най-много му допада и намира логика в нея. И реално по тази стратегия той има така доста успехи. Последните седмици даже мисля, че доста добре справи с проб акаунтите. И общо взето ни подсети, че това е една доста така лесна стратегия, дори за начинаещи, която не присъстват много сложни концепции вътре и може точно да се използва за пасване на акаунти, тъй като сетъпа е един и същ и случва се всеки ден по едно и също време и много лесно се забелязва. Да, и в случая в академията всеки си има ментор, тъй като ние сме екип от 4 човека. Един от нас е ментор на хората, които влизат в академията, в случая Калата е ментор на този човек и нали, те са решили да използват тази стратегия, която разбира се има доста висок win rate, нали, не е 100% win rate, няма такава стратегия, но сега ще ви покажем реално колко е успешна самата стратегия. Също така, ако желаете да се запишете на безплатна консултация за академията, мога да го направите с линка в описанието. И да. Викам да почваме вече с графиката, да покажем няколко примера. Да, така, значи първото нещо, което може да използваме за тази стратегия е да си добавим един индикатор, който е за сесиите. В случая сме добавили на LuxAlgo Sessions индикатор и сме оставили само нью-йоркската сесия, като в момента времевата зона е за Нью Йорк и Open ни се пада в 9:30 сутринта, наше време това е 4:30. Единственото нещо, което, както казах, трябва да знаете е какво е Fair Value Gap и как се образува Fair Value Gap. Та, като имаме вече индикатора и гледаме кога отваря самия пазар, в случая 9:30, ето от този кендъл, тук започва и това оранжево квадратче или червено ли, не знам какво е. Гледаме след като започне сесията да се образува просто гап. Първия гап, който се образува е гапа, от който ще можем да направим нашето entry. В случай отбелязваме си първия образуван гап и така си го екстендваме. Виждаме точно в 9:30 кендъла се образува гапа. Това, което трябва да се направи в тази стратегия е при първия тест на този гап да се сложи някакъв лимит ордер или да влезете директно на маркет и стопа да се сложи над гапа и раунд, нали, на последния хай. В случая, както виждате, това ни се пада горе-долу, ето тук някъде. Така, и като имаме вече това entry, можем от тук да си таргетираме съвсем спокойно някаква ликвидност отляво или може да използваме статичен AR. По тази стратегия, по принцип, 1:2 съвсем спокойно може да се взима с такъв тип entry,
Като сега като удължиме малко тейк профита. На 1:2, както казвам за примера, виждаме, че сделката излиза изключително бързо. Това е и самия плюс на стратегията, тъй като първите 5-10 минути на Market Open винаги са изключително волатилни. Това е плюса, че тук сделките могат да излизат за изключително кратко време, като случай излиза за не повече от 5-6 минути, което винаги е един голям плюс да не чакате по няколко часа в определена сделка, а да сте точно в времето, в което има най-много обем пазара. И да, може да видим сега малко по-назад в графиката дали имаме ликвидност, която може да таргетираме. Хубавото на тази стратегия е точно, че със самия Open навлиза волатилност и рано тази волатилност е причината да се случи някакво движение, което прави пуш на някъде и то гап рано ти дава възможност да се включи това движение. Абсолютно, да. Добре. Да преминем към следващ пример. Пак казвам за примерите ще използваме само 1:2 и накрая може да видим какъв резултат ще получим, какъв win rate имаме и какъв профит сме щели да направим, ако го използваме в реално време. Така, в случая минаваме на този ден тук. Тук няма тест. Няма, да. Дай някой друг ден. В случая тук на... Това ни е за сряда, предишния ден, тъй като сега показах пример от четвъртък. За сряда това ни е първия гап, отново се получава в 9:30. Тук просто нямаме тест на самия гап и си остава недокоснат. Така че просто нямаме ентри в този случай. Така че преминем на минал ден. Нека видим тук. Тук няма opening gap. Реално имаме... То е малък гапа, но имаме малък гап, който се получава. Това не е първия гап за Open. Както виждате е бая малък самия гап. Малък е гапа, но това си е първия гап за CST, както виждаме, колкото и да е малък гапа, пак си се респектира в случая. Кажем, че тук сме влезнали в началото на гапа с стоп на последния хай, което в случая трябва да ни е най-отгоре. И от тук таргетираме 1:2. И да, реално тук отново сделката излиза за 5-6 минути и за момента сме на 2 печеливши сделки и 4R профит. Реално това е 4% на акаунта, което... Да, ако използваме 1%. Да. Реално с още 2-3 такива сделки акаунта може да бъде паснат без никакъв проблем. Абсолютно да. И тази стратегия може да се оптимизира страшно много, като пак казвам, може да си добавите и bias, може да използвате и take profit към някоя определена ликвидност. Всичко може да се доработи сигурно с доста добре стратегията. Но да, по принцип колкото по-проста една стратегия, толкова по-добре ще я изпълнявате. Така че в случая минаваме на предишния ден. За сега това тук ни е трета сделка, тъй като като гледам отново първия гап, ние е в 9:30. Удължаваме го, виждаме тук къде ни е теста. Тук отново сделката излиза за даже и по-малко от минута. Айде, може една минута да е. Като сложим стопа на последния лоу и таргетираме 2R. Буквално излиза за 2 кендала и за сега сме буквално за една седмица вече 6R, 3 печеливши сделки и един ден без сделка, което както виждате за момента е изключително добре за изцяло механична стратегия, която
работи на почти всички кондиции на пазара, освен когато сме в някакъв рейндж. Рано с риск менеджмента, който ти позволява след една-две печеливши сделки да увеличиш риска, акаунта със сигурност мога да е паснат вече. Да. Като примерно след втората сделка мога да рискувате 2%, като 2 ще ви изкара 4% на акаунта и доста бързо самия акаунт може да бъде паснат. Както виждате, специално за тази седмица не е имало ден, в който самата стратегия да не се изпълни, ако е била предоставена възможност да се влезне. Така че не е толкова трудно да се пасне акаунт. Това е чисто механична стратегия, която много лесно се следва и мисля, че се вижда резултатите и какви са. Абсолютно, да. И както ти казваш, след втората сделка, ако си отвоил риска и си на 4%, ще направиш след това още 4% с третата сделка, тъй като ще ползваш 2% риск и 2 арти е 4%. Буквално си почти паснал първа фаза. И нали, това не го казваме така на празно. Пак повтарям, имаме човек в академията, който това го прави и да, както виждате, доста успешна самата стратегия. Така, минаваме на предишна седмица. Тук отново виждаме, отваря пазара в 4,5 наше време, не се образува за момента никъде гап и виждаме в този кендъл тук ни е първия гап, който се е образувал. Като ако си сложим ентрито отново на началото на гапа, стопа на лоа и таргетираме 1:2 отново и за самата сделка. Ето ни го и 1:2R, излиза за 10 на минути макс. Така че за момента сме на 4 от 4, вече са 8R. Тук ако използваме това да си вдигаме риска, като сме на печалба, със сигурност вече акаунта е паснат. Та виждате как с една много проста механична стратегия можете да си паснете един акаунт, използвайки просто и правилен риск менеджмент. Добре, нека минем и на предишен ден. Все пак трябва да има някоя загуба. Пак казвам, няма стратегия, която да е с 100% win rate. Добре, в случая виждаме тук пазара отваря в 4,5, нямаме създаден гап, докато не се получава този bearish gap тук и тук реално трябва да пуснем шорт по стратегията. Слагаме си лимит ордера, стопа ни е на хая и таргетираме 1:2. Рано тази сделка е изключително близко да излезне. В случая да. По принцип тук е голям шанс и в зависимост къде точно е ентрито, може да си излезне без проблем. Но по принцип е хубаво в случай, че стигне толкова близко до take profit, стопа да го преместите на break-even, ако случайно цената ревърсне. Да, но да кажем, че използваме изцяло механична стратегия. Тук може да говорим за загуба, въпреки че буквално е стигнало 1,96R. Така че зависи наистина много и от самия брокер, който използвате. Може и за вас да е take profit, но в случая си говорим за загуба. Останалът. Колко още примера да дадем, бах, малко? 6 примера. Още малко. 20 примера. Тази стратегия не е лоша, бе. Ай, някакво занимаване с глупости, аз само това ще го правя. Да, и аз. Някой знае, че е много горещо тук. Добре, минаваме сега на предишния ден. Отново ще покажем още няколко примера и да видим какъв резултат може да получим от само тези няколко примера. Случай отново индикатор ни показва къде отваря сесията. В 4,5 гледаме за първия гап, който се образува. И ето това ни е първия образуван гап. Екстендваме го.
Както виждаме отново, сделката е успешна, в смисъл за момента резултатите са доста добри. Слагаме си стопа на хая и таргетираме 1:2. И така, както виждате, в повечето случаи, когато върне до самия гап, моментално има някаква реакция. Отново тук сделката е печеливша, имаме 2R за буквално за 5-6 минути. Така че за момента колко станаха? 5 печеливши сделки и една загуба. Една губеща. Да, което е бая добре. Един ден без ентри. Да, един ден без ентри. И това е, че в повечето случаи, както виждате, ще има ентри, тъй като на гап е съвсем нормално да се образува самия Open. Въпросът е дали ще бъде тестван. Добре, може да покажем и още един пример. Тук като гледам, отново ми изглежда като печеливш пример. Отново виждаме индикатора ни показва къде отваря сесията. Слагаме си лимит ордер на самия гап. Стопа най-отгоре. И таргетираме 1:2. В случая тук отново и за самата сделка, както виждате, ето тук ударя самия take profit. И да, както виждате, съвсем проста стратегия. За момента е направила колко? 6 печалби, една загуба, това са ти 11R. Да, което е предостатъчно запасване на какъвто и да е акаунт. Това беше цялата стратегия. Също обсъдихме и начини за риск менеджмент. Смятам, че тази стратегия е доста лесна. Всеки един от вас може да я тества. Както видяхте тук без подготовка, просто за изминалата седмица сделката има резултат от 11R, като има една единствена загуба. Така че всеки един от вас може да я пробва, може да се пробва да приложи тези неща и да пише в коментарите дали работят за него. Също така имате възможност да се запишете за безплатна консултация за академията с линка в описанието. Също може да закупите нашия курс от линка в описанието. Оставяте коментари дали ви е харесал клипа. Абонирайте се. Да. Последвайте ни в TikTok. Да, влезте ни в Дискорда, моля ви се. И в Инстаграм ни влезте. В Инстаграма, да. И така. Добре. Надявам се да ви е харесало. И ще се видим следващия път. Чао на всички. До скоро.